Ако имате Instagram страница, която я развивате, или ако планирате да създадете Instagram страница и да я развивате, препоръчвам ви да го изгледате това видео до край, защото в това видео ще ви споделя златни съвети за това как да развиете вашата Instagram страница по-бързо. Както сигурно вече повечето хора знаят, Instagram е една платформа, която я използват 1 милиард души. Това наистина е една огромна цифра и платформата Instagram изобщо не трябва да се подценява, защото ако имате бизнес и не сте си направили Instagram страница, побързайте да го направите, защото губите много. Това го знам от личен опит, защото и аз съм създавал продукти, които съм се опитвал да ги продавам, когато не знаех толкова много за маркетинга, как мога да продавам и така нататък. И губех доста клиенти и доста пари съответно, защото не може да се доверявате само на една платформа. Сега има някакви бизнес модели, които, например, за да го развиете, трябва само с него да се занимавате. В смисъл да отделяте цялото си време за този бизнес, без да се опитвате примерно да развивате 5 бизнеса едновременно. Примерно да развивате YouTube канал в една ниша, след това да се опитвате да развивате Instagram страница в друга ниша или пък Facebook страница в съвсем различна ниша и просто нещата се объркват и не получавате резултатите, които искате. Но пък ако искате да продавате някакви физически или дигитални продукти като онлайн курсове и прочие, тогава можете да си направите акаунти примерно в Instagram, в YouTube, в Facebook и да сте активни в тези платформи и тогава ще видите, че има доста голям резултат. Ще имате много повече продажби, ще има много повече интерес, защото аудиторията в YouTube е друга, в Instagram е друга, в Facebook също е друга. Примерно ако поствате нещо в Instagram, този пост ще стигне до 1000 човека, да речем. Примерно като качите някакво видео във вашия YouTube канал, това видео може да достигне до други 1000 човека, които въобще не знаят, че имате Instagram страница и въобще не знаят, че имате такъв продукт. Така че от тази гледна точка можете да използвате много платформи за промотиране на вашия продукт или услуга. И така, без да губим много време, може да започваме вече с съветите, които искам да ви дам. Обаче преди това съм длъжен да ви припомня, че ако се интересувате от финанси, изкарване на пари онлайн бизнес идеи и прочие, можете да се абонирате безплатно за канала ми в YouTube. Можете да харесате видеята ми, можете да коментирате и също така можете да споделяте идеи за YouTube видеа, които искате да направя. Например, сайтове, които мога да разгледам или да ви давам съвети как да го направите или пък ако си струва изобщо, нали, да ви казвам примерно направете това, направете онова или пък направете си регистрация в този сайт и така нататък. Ще очаквам вашите идеи и искам само да добавя, че това видео го правя по идея на Smart Living, за което му благодаря за идеята, която даде. И идеята гласи как да таргетираме хора, на които да пратим follow request по Instagram и Facebook. Значи съветите, които ще ви дам за Instagram са горе-долу същите и за Facebook. И тъй като не искам видеото да е с продължителност 100 часа, ще ви дам идеи само за Instagram, които реално ще ви помогнат да развиете и вашата Facebook страница. Да, имат разлика малко, двете платформи, но пък принципите са същите. И така, благодаря ти Smart Living отново и да минем към съветите, които искам да ви дам. Значи първо искам да започна с намиране и проучване на вашата целева аудитория в Instagram. И нека започнем с няколко ключови метода за определяне на вашата целева аудитория в Instagram. Освен това ще ви дам няколко съвети за изследване на аудиторията, за да можете да разберете как да се насочвате към вашата аудитория. На първо място започнете с по-големи персони. Какво ще рече това? Не е задължително, например, да преоткривате колелото. Ако вашия бизнес вече има дефинирани персони за купувачи, често има смисъл да използвате повторно същата информация, за да определите целевата си аудитория в Instagram. И за целта, естествено, трябва да имате ясна представа как изглежда типичният клиент за вашия бизнес.
бизнес. Запитайте се какъв е вашия продукт и какво прави, какъв проблем решава, за кого е предназначен вашия продукт и какво търси вашата публика. Значи, приятели, това са неща, които са много важни, защото като ви казвам продукт, нямам предвид само някакъв физически продукт. Примерно, сега не се сещам, примерно искате да продавате някакъв микрофон и това естествено е един физически продукт. И за да го продадете този микрофон, трябва естествено да правите снимки, да говорите в някакви видеа, примерно за този микрофон и да правите, например, тест видеа. Какво е качеството на звука, колко е добър микрофона и естествено трябва да го представите по уникален начин, за да го купят съответно. И точно като казвам продукт, нямам предвид само това, нали, само физически продукти. Един продукт може да бъде и човек, който примерно създава YouTube видеа. Ето, примерно в случая моите продукти са моите YouTube видеа. Моите продукти са цитатите, ето тук, които споделям. И надявам се да ме разбирате, защото това са реално продукти. Колкото и странно да звучи за някои. Няма значение дали ще се снимате примерно в някакви спортни дрехи и ще промотирате тези дрехи. Или пък искате да станете модел и ще се снимате примерно в някакви много хубави дрехи. И в първия случай, примерно, продуктите са тези фитнес дрехи. Естествено, и вие, ако изглеждате малко добре, продуктите ще изглеждат много по-различно. Нали, целта е да ги продадем тези фитнес дрехи. В случая те са продуктите. А в другия случай искате да станете модел. Това означава, че вие сте продукта, който искате да продавате. Не ме разбирайте погрешно, не да се продавате, а да продавате вашия талант. Примерно, имате красота, че примерно можете да стигнете до там, че да ви направят покана да играете в някакъв филм или да правите реклама на нещо друго. Разбирате ме какво искам да кажа. Продукт може да бъде всичко. Затова трябва първо да се замислите какъв е моя продукт, какъв проблем решава моя продукт, за кого е предназначен този продукт и така нататък. След като вече разберете какъв е вашия продукт, какво искате да продавате и какъв проблем реално искате да решите с вашия продукт, тогава ще ви е много по-лесно да намерите вашата аудитория, т.е. потенциалните клиенти за вашите продукти. Факт е, че за всеки продукт има купувач, само трябва да ги намерите клиентите за този продукт. Ето сега, примерно, мога да ви дам един пример с един продукт. Като напишем Evernote в Instagram, да видим какво ни излиза. Ето тук ни излиза една страница, която има почти 54 000 последователи. И собственика или собствениците на тази страница са разработили един продукт, който е онлайн, който се казва Evernote. Ето го и тук. Този продукт може да бъде свален и той е предназначен за водене на записки, както можем и по името да разберем. И този продукт, например, улеснява хората да си правят бележки и да организират важна информация. Така че в случая тяхната целева аудитория обикновено би била заети професионалисти, търсещи решения за организиране на информацията и задачите им, например, и естествено повишаване на производителността им. Ето, както можете да видите, за този продукт може да се намери по този начин аудитория. В смисъл, трябва да се замислим каква би била целевата аудитория. Като го открием това нещо, нещата се улесняват значително, така че първо трябва да се запитаме, както ви казвам вече за трети път сигурно, какъв е моя продукт и какъв проблем решава. И така, другия ми съвет към вас е: съберете конкретна информация. Какво ще рече това? Можете да научите много за целевата си аудитория, като разгледате, например, аудиторията на вашите конкуренти. Това е едно от най-хитрите неща, които можете да направите. Реално трябва да го направите. Независимо в каква ниша сте, можете да видите какви последователи имат и какви публикации публикуват. Най-малко. Тук нямам предвид да копирате едно към едно
точно това, което те правят, но можете примерно да откраднете хора от тяхната аудитория, като например им харесате някои снимки, нали, без да спамите. Ако например влезете в някакъв профил, който следва страница подобна на вашата и можете естествено да му пратите покана за следване, но пък ако злоупотребявате с това нещо, примерно ако пращате наред така по 100 покани на ден, мисля, че няма да е проблем, но ако пращате по 200-300 покани на ден, Instagram ще ви блокира страницата и повече няма да можете да пращате сигурно покани. По принцип, те ви блокират примерно за 5-6 дни, не знам, не помня вече за колко време беше, но пък и за винаги могат да ви блокират, така че не се струва риска. Направете го по-дискретно. Също така и лайковете и коментарите, и с тях не трябва да се злоупотребява. Правете по-малко, защото и да изпращате по 200-300 покани или по 1000 даже на ден, няма да достигнете вашата цел бързо, така че не се струват рисковете. По-добре го направете по-бавно, но по-сигурно естествено. И така, събирането на конкретна информация за нашата аудитория може да ни даде представа как трябва да изглежда нашата целева аудитория в Instagram, както ви споменах и преди малко. Ако примерно нямате никаква представа каква трябва да бъде вашата целева аудитория, като видите аудиторията на вашите конкуренти, ще имате някаква представа как трябва да изглежда и вашата аудитория, от какво се интересува и така нататък. На тази тема ще наблегнем след малко. Можете също така да разберете дали има пропуски или липсващи сегменти от аудиторията, които сте пропуснали, като сте започнали да публикувате съдържание на собствената си аудитория. Какво ще рече това? Както ви споменах преди малко, като видите как вашите конкуренти действат, ще видите какви пропуски вие имате. Естествено, трябва да разглеждате страници, които са вече с няколко хиляди последователи и оттам естествено ще разберете, че тази страница или този продукт е успешен и даже като отидете в коментарите под публикациите, ще видите дали хората се интересуват, какви коментари пишат. Ако примерно има хора, които слагат само сърчица и някакви еможита, ще разберете, че този продукт реално не става за нищо, защото хората се лигавят там и не се интересуват от този продукт. Трябва да има коментари от сорта на, примерно, ако става въпрос за, пак да се върнем на микрофон, хора, които се интересуват, биха питали, примерно, този микрофон става ли за подкаст, например. Сега не се сети и за друг въпрос, но нещо свързано с продукта ще питат и това трябва да го знаете естествено. И това е общо взето. Гледайте какви коментари пишат хората, гледайте какви публикации публикуват вашите конкуренти и работата ви доста ще се улесни. А информацията, например, която можете да я получите от Instagram Analytics, т.е. от демографските прозрения, е доста голяма. Те могат да ви кажат много за вашата целева аудитория. След малко ще ви покажа как можете да ги видите тези статистики, обаче тъй като тук не ми дава да влизам в тези статистики, ще ви покажа на телефона как става. Като комбинирате всичките данни от вашите статистики, като например възрастови групи, пол, местоположение и така нататък, това ще ви помогне да нарисувате ясна картина на това как изглежда вашата целева аудитория. Така да преминем към другия съвет. Възползвайте се максимално от анкетите в Instagram. Наистина, приятели, това от личен опит го знам, доста помага, доста последователи печелите този начин, като правите анкети. Така че това трябва да го имате предвид. Би трябвало всеки, който иска да продаде даден продукт или услуга, или пък просто да стане известен в Instagram, инфлуенсър примерно, трябва да я използва тази тактика. Просто без нея няма как да стане. Ако искате да изследвате аудиторията си, защо не я попитате директно? Да, защо просто не я попитате? Почти съм сигурен, че знаете за Instagram сторитата, в които има анкети. И така, вече сме на телефона. Така, първо искам да добавя, че за да ги виждате тези статистики, първо трябва да си направите бизнес акаунт, който става много лесно от настройките. Отивате най-долу, настройки и тук цъкате на човечето. При мен е на немски конто, при вас сигурно ще е профил или нещо такова, не знам точно. Кликвате на него и отивате най-долу. И с синьо най-отдолу ще пише
сменете акаунта си към бизнес акаунт или направете бизнес акаунт или нещо от сорта ще пише. Кликвате на него и доста бързо става. Буквално за 1 минута можете да си направите бизнес акаунт. След това трябва първо да съберете 100 последователи, за да имате достъп до тази информация. А статистиките можете да ги намерите тук в Insights, горе-долу. Той е на немски, но нищо. Ето тук примерно третото, т.е. на трето място ще пише всичките абонати. Като кликнете на него, ето при мен си пише, че трябва да имам 100 абонати, за да ми е достъпна тази информация, но нямам още 9 абоната и ще имам. И тук можете да видите всичко от възрастова група до държавите, примерно откъдето са вашите последователи. След това имате доста подробна информация, вашите публикации, колко са успешни, от колко хора са видяни, колко лайка, колко споделяне и така нататък. И общо взето това. Така, видяхме на телефона ми откъде можем да ги намерим статистиките за нашата страница. И сега искам да ви споделя един златен съвет, който ще е и последния. И той е: използвайте правилните хаштагове. Правилните хаштагове могат да ви отведат пред правилната аудитория. Вашата целева аудитория трябва да има интереси, свързани с вашата марка или индустрия. Това също означава, че те биха използвали или следвали хаштагове, свързани с индустрията, което е логично. Ако примерно се върнем на примера с микрофона, хората ако търсят микрофон по пътя на логиката биха използвали хаштагове, които са примерно хаштаг микрофон, хаштаг аудио уреди, примерно, или не знам нещо от сорта. И общо взето вашата работа е да се уверите, че използвате тези хаштагове, за да могат правилните хора да открият съдържанието ви. Както знаете от предишните ми видеа, аз имах страница, която имаше 70 000 последователи, но вече не е моя. Вече аз не я притежавам, друг я притежава, но няма да навлизам в подробности. Тази страница бях я развил, това съм го казал и в предишните ми видеа, не искам много да ви досаждам, само накратко ще ви кажа. Събрах 70 000 последователи в рамките на 5-6 месеца. Значи първите 10 000 доста трудно идват, примерно, или 1000. Но пък в началото, когато нямах никакви последователи, имах цел. Знаех какъв е моят продукт на първо място, на второ място знаех как да таргетирам хора, които ще се интересуват от моя продукт, т.е. от моите цитати. То беше страница за цитати, такива relatable quotes. И на трето място знаех какви хаштагове да използвам. И даже на четвърто място знаех как по-бързо да развия Instagram страницата си. Сега сигурно ще има хора, които ще кажат: добре, щом толкова много знаеш, защо не си развиваш твоята страница? Поради причината, че се занимавам с други бизнес начинания и нямам време да развивам Instagram страницата ми. Както знаете, имам YouTube канал. Повече се занимавам с развиването на YouTube канала ми. С Instagram страницата също ще се занимавам. Аз тези първите ми 10 000 последователи, като ги събрах с тази страница за цитати, после всичко почна автоматично да се развива. Аз просто трябваше да поствам цитати и нищо друго да правя. Просто поствах цитати и всеки един цитат отиваше в Explorer пейджа. Това е страницата, където са всичките публикации на хората. Тоест тези, които най-много се харесват, към които има най-много интерес, те излизат там в Explorer пейджа. И как го направих? Ето още един златен съвет. Намерих 5-6 страници в моята ниша, т.е. и те споделяха, т.е. публикуваха relatable quotes, т.е. цитати като моите. И тези страници имаха 100 000 последователи, 200 000, 500 000, 300 000 и така нататък. И тъй като тези страници, т.е. собствениците на тези страници бяха от Индия, от Пакистан и така нататък, и това много лесно можете да го разберете откъде е, от самия дизайн на цитатите и самите цитати можете много лесно да го разберете, и даже ако отидете в коментарите ще видите, че хората пишат примерно коментари на индийски. Така както и да е, каква е връзката с това, че собственика на страницата е индиец. Връзката е там, че от тях можете да си купите shoutout, т.е. реклама. Може да им кажете: може ли да ми рекламираш примерно страницата, какви са твоите цени, и те примерно преспокойно, ако
искате на английски да успеете, с английска страница, с английски описания и така нататък, можете много лесно да намерите такива страници, които собствениците са от Индия, Пакистан, Тайланд и така нататък. Много по-евтини са рекламите. Примерно, аз на времето бях изхарчил около $300 горе-долу, за да пусна реклами в различни страници, но пък за тези $300 горе-долу получих пък 10 000 последователи. Да, $300 за 10 000 последователи горе-долу. Но така се прави. Смисъл, ако искате да успеете в една ниша, трябва да вложите малко пари. Не става без пари. Аз вложих $300, но пък после тези пари ми се върнаха 10-торно, 20-торно и аз не знам. Доста пари изкарах. Така че си струваха парите и усилията. Да, после ми се наложи да я продам страницата, но нищо. Това не е защото страницата не беше успешна, а защото просто вече нямах време. Не исках да се занимавам с това нещо и то няма смисъл просто страницата да стои там без никакви публикации и да умре с една дума. Така че в такива случаи можете да намерите човек, който ще се справи много по-добре от вас, ще има време, ще има други цели. И така, приятели, това бяха общо взето съветите, които са златни и трябва да ги знаете. В смисъл, ако искате да успеете с Instagram или като цяло в социалните медии, тези неща трябва да ги прилагате. Просто не става без тях. Пожелавам ви много успехи във вашите бизнес начинания. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако ви е харесало това видео, не забравяйте да ударите по един лайк и да споделите вашето мнение в коментарите. Също така можете и да се абонирате за канала ми, можете и да включите камбанката, за да не изпуснете някое видео. И така, пожелавам ви всичко най-хубаво. Чао и до скоро!